Здравейте, скъпи мои блеславчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блеслав, в нашия канал. Днес ще видим класиката в жанра, а именно мислили за теб. Само, че съм решила да му направим така. Една карта, как те усеща на този етап като енергия, теб като жена или като мъж. И три карти мислили за теб. Ще имаме три избора, така че започвам сега да подготвям. Започвам да подготвям изборите. Ще използвам различни декове за всеки един от изборите. Да, започвам с първият. Правим прочит на общата енергия, което значи, че може да резонира за вас, може и да не резонира информацията. Ако искате прочит на вашата лична енергия, пишете ми и ще направим такъв през месец август. Така. Сега, как те усеща като енергия? И мисли ли за теб? Ех, цели пет карти. Аз толкова съм изобилна винаги, че... Добре, нека е така тогава. Това ще е избор номер едно. И тук ще си го сложа. Сега видим избор номер две. Как те усеща и мисли за теб. Това е избор номер 2. И сега избор номер 3. Как те усеща и мисли ли за теб? Ето така, скъпи мои, вижте ги. Значи това е избор номер 1, избор номер 2, избор номер 3, ред номер 1, ред номер 2, ред номер 3. Изберете си, може да си помислите и за повече хора, в смисъл за трима човека. И ще разберем как ви усеща като енергия и съответно мисли ли за вас. Започваме с избор номер 1, как ви усеща като енергия. Вау! Скъпи мои, енергията на Judgment имаме тук, което означава, че този човек ви усеща, все едно сте му пратени от Бог, все едно сте му пратени от Вселената, все едно небето се отворило, там сте паднали като паднал ангел. Усеща ви като някакъв вид блаженство в живота си. Усеща ви като благодат, като благословие, като някой, който все едно отговор на неговите молитви. Това е толкова хубаво. Много, много хубаво. Я да видим мисли ли за вас. Скъпи мой, този човек по принцип е с много така... не точно труден характер, но в момента точно това ми дойде да си кажа. Човек, който е малко по-костелив орех, по-затворен, по-консервативен, уверен в себе си, трудно допуска други хора. Някак си пред обществото слага маска, така да кажем. Дълбоко в себе си уязвим човек, но пред обществото слага една друга маска, дори понякога може да е на човек, който е циничен или човек, който е така с много високо самочувствие, но това всичко цели да покаже някакъв вид сила,
която не че той няма, но просто да не покаже, че има и слабости. Дали мисли за вас? Абсолютно и категорично да. Вие за него сте, излизате като кралица на жезлите, което означава изкушение, мъж или жена, независимо от вашия пол, който е изключително привлекателен, огнен, атрактивен, магнетичен. Явявате се също така наистина като сбъднато желание и като всичко, за което си е мечтал този човек, като някакво чудо. Така че дали мисли за вас, мисли още как. Дори бих казала, че ви слага по някакъв начин на пиедестал и ви издига в собствените си усещания като нещо, което е едно на милион. Човек, който по някакъв начин се появява като пътеводна светлина, като сбъднато желание, като отговор на молитва. И наистина енергията е изключително силна. Просто самият човек малко по-трудно би признал това нещо. И това е заради тази маска, която носи така пред обществото. Но очевидно вие сте за него някакъв идеал, който той среща и усеща във вас. Нека да подчертая това с още една карта за финал на избор номер едно. Мисли ли? Много изхвърчаха, но нищо, де ще ги погледнем. Вау! Да, категорично мисли за вас. Мисли за вас, фокусиране във вас, но все още някакси събира все едно смелост, за да го каже това нещо в по-прав текст и да се разкрие. Но да, мисли за вас и вие сте нещо като сбъднатото му чудо. Това е енергията за избор номер едно. Да видим сега енергията за избор номер 2. Вашият любовен интерес, как ви усеща вас като енергия? Скъпи мой, вие за него сте загадка, която трябва да разгадае. Определено ви усеща като човек, който е потаен, човек, за който трябва по някакъв начин да се подготви, за да може да откликне на вашите изисквания и желания. Човек, който е много работлив, много фокусиран, много концентриран, целеустремен, умен човек, също така работлив. Тоест вижда във вас много качества, които го карат по някакъв начин да бъде респектиран. Да видим мисли ли за вас. Така, това, което виждаме, че този човек има някакъв конфликт, свързан с това, че все едно има някакво решение, което трябва да вземе, и това решение го кара да бъде тъжен, го кара да се чувства неловко, все едно търси допълнителна информация как да го вземе това решение. Осъзнава, че няма много време, сякаш има някакъв ултиматум, и този ултиматум го кара да все едно да се състезава с времето как да вземе някакво важно решение относно вас. Много е ангажиран в това. Това му носи безпокойство. Бих казала, че може би му носи напрежение, което го кара да бърза. Това е от тези моменти в живота, където знаеш, че нямаш много време и трябва да побързаш, защото ако изпуснеш момента, просто после няма да има смисъл. Такъв тип енергия излиза в мислите му към вас. Я да видим какво означава това. Мисли ли за вас? Да, категорично мисли, но както казах, мисли от позицията, че нещо има да губи и нещо не му стига времето. Не му стига времето, при някой може казва да е, че този човек има нужда от пари или някакъв вид финансова помощ, нова работа или нещо допълнително, което го напряга и то е свързано по някакъв начин и с вас. Но знаете ли, този човек се страхува да не ви изгуби или вие да не го изоставите. Така че казусът може да е свързан както с изоставане в смисъл вие да си тръгнете и повече да не бъдете с него, така може да е свързан и с финансов казус, който ако той не реши,
все едно да не може да бъде с вас в бъдеще. Но определено е притиснат, чувства се напрегнат и търси много бързо да вземе някакъв вид правилен изход от дадена ситуация, в която се намира. Така че тук имаме един микс от доста тревоги, в които участвате и вие. Това е енергията за избор номер 2. И да видим енергията за избор номер 3. Как възприема този човек като енергия? Имаме, скъпи мои, това, че този човек ви възприема като равностоен на себе си. Тоест вижда във вас качествата, които вижда и в самия себе си, по някакъв начин като достоен и равноправен на него човек. Някой, който усеща като хармоничен и подходящ за взаимодействие и като човек, с който би могъл лесно да се разбере и лесно да има хармония във взаимоотношенията. Тоест вижда ви като един благ човек. Да видим, мисли ли за вас. Скъпи мои, категорично този човек мисли за вас. Имаме и колелото на съдбата тук, което означава, че вашата връзка и взаимодействие са по някакъв начин съдбовно предизвикателство. Този човек мисли за вас, но нещо много се тревожи и много се напряга. Вие сте му на него, може би вие за него и той за вас сте си някакви житейски уроки. Тоест учите нещо един от друг. Но тук излиза, че той е в енергията на императора. След като е в енергията на императора, решението за да спре се тревожи зависи от него. Т.е. урока по-големия в неговите ръце. Той трябва да го научи чрез вас, но съдбата му е приготвила някакъв вид изпитания. Мисли за вас, но мисли от позицията на някаква тревога. Мисли как да вземе решение, което ще бъде съдбовно. Каквото и да се случва между вас, то е продиктувано от Вселената и това нещо ще промени живота му и на вас и на него. Я да видим какво означава това. Мисли ли за вас? Категорично, скъпи мои, погледнете, това е енергията, в която той ви усеща. Търси се баланс, хармония, правилно взаимодействие. Търси се солидна основа, върху която да се построят вашите взаимоотношения. Има решение, което той трябва да ви съобщи, решение, което зависи от него. Колкото зависи от него, толкова зависи от Вселената да му даде шанса да постъпи правилно. Но това, което виждаме, че този човек мисли как да ви предложи някаква нова посока, която ще бъде win-win. Той печели, вие печелите и в тези взаимоотношения се развивате заедно в хармония и баланс. Той в момента трябва да измисли това нещо как да стане, за да може да ви го представи като информация на вас. Това, което излиза, в общи линии означава, че той в момента трябва да измисли какво да прави с вашите взаимоотношения, така че когато ви представи тази информация, тя да бъде равностойна, достойна, стабилна и приета от вас. Много интересна информация. Между другото, две и три много си приличат, защото ето вижте, имаме много интересно. И две да слуша три, три да слуша и две, защото вижте какво стана тук. Някакси се дублира енергията ви. Сега ще ви покажа. Вижте. Император е от двете страни, баланс, хармонията, справедливостта от двете страни и вътрешния конфликт и външния. По пътя на това да се вземе някакво решение, което да постави стабилна нова основа. И слушайте, защото има много голямо преплитане между 2 и 3 на енергиите. Това е информацията за вас. Успех ви желая на всички. Определено и в трите избора имаме мислене. Имаме много хубава енергия, която ви излъчвате към тези хора. И ви желая най-щастливата възможна развръзка. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Blessed love!